машина, а? Това не е сняг. Това е по-бавен. То трябва да се махне, Стилян ще обади ли на някой? Не знам. Не, няма как, защото телефона му е с мене. Идва! Бегай! Не е Стилян. Това е. Не. Това може да е Михил. Не. Това не е Мерцедес. Хамър. Това не е Мерцедес. Това не е Мерцедес. Ей, го идва. Какво правя? Какво правя? Той ще сръчна. Това ръчна, бе. Абе, не трябва да се тук, бе. Това Газ ръчна, трябва, бе. бе. Газ си трябва, бе. Няма поява да видиш. Аре, Илия, пробай селката. Нали е наживяло това? Какво направихте? Нищо не стана топът. Видях.